Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате, днес играме The Amazing Spider-Man 2. Както казах, ще направя поредица на играта, защото през 2018, дами и господа, предстои да излезе и най-новата Spider-Man. Така че ще подзагреем с тази версия на играта, а пък другата е само за PlayStation 4, така че ще трябва и по някое време да мина на джойстик, за да мога да свикна. Но сега да започваме и да видим какво представлява играта. Аз мисля, че съм я играл. Но... чай са. Има ли значение кое ще избера? Добре, дайте да започвам от Human. Пък да видим. Надявам се играта да ви е интересна. Скоро ще направя нови поредици, освен тази. Така, започваме. А, този човек седи. Графиката не е една от най-добрите, но... все пак играта си е старичка. Това си трясам. Hey, somebody stop that guy! He just robbed me! Hey, kid! A little help? Not my problem. Хай, това не е ли... онова приятелчето... чай, не мога да седя се още. Добре. А, какво включих аз ме? Карта. Няма ли как да тичам? Муваме. Люса. Добре, трябва да ходим до там, чайца. Няма ли как да тичам? Оле, ти са катастрофирали, фак. Е, съжалявам, не мога да ви купя нова кола, нямам пари. Иди мъх, едва ли шах да ви дам. Червено ли е? О, вече мога да тичам бързо. Бързо! Някой е паднал. Ааа, сетих се! Ма чайте, това не е ли... не започва ли по друг начин във филма? Добре, все тая. Хвърли боба. Uncle Ben was my rock in a world where I couldn't count on anything. A world where my parents disappeared. Boom. Where a genetically modified spider bite turned me into something new. But now, Uncle Ben was gone. For his memory, for Aunt May, to make up for not stopping his killer when I should have, I had to become a man. Spider-Man. And I've done some good. Паячко. A lot of bad guys. But I haven't found the man who killed Uncle Ben. There's one more empty space in a life full of them. Okay. Само не знам, има ли разлика, искам да ми напише някой в коментарите, дали това, че избрах Human, има някакво значение за историята от играта, и ако да, значи ги минем всичките. Какво ще се случи в тази тъмна нощ? Да видим. The man who killed Uncle Ben is out there somewhere. Е, точно там е там. Ама къде ли? Две години по-късно. Съди отчаяно на някаква сграда. Never. Оли ле! Летя! Сега какво правя? Сега се размажа! Left shift. Уау! Ход. О, разбрах. Аха, окей, добре, това го разбрах. Мале, как се засилих? Ой, ще се размажа!
fits the description of the guy who shot Uncle Ben. Better check it out. Така. О, това е яко! Ето там. Добре, а моля така да се катеря под сградите? Е, много ясно бе. Чай са. Абе, много високо скачам, аз се чувствам като... That makes me the boss, and you the... Давай, давай, качвай касите, брат! Shut up and put some effort into it. Това ще има BOOM, BITCH! The ringleader looks like the guy who killed Uncle Ben. But I'm not sure. Open cameras. I need to get some pictures of him. Окей, как да отворя камерата? Малко помощ? Май беше... По-добре да си включа джойстик още в началото. А! Бжиц. А как мога да местя нагоре и надолу? Штрак! Добре, така става. Каква си ти бе? Тос пък! Как мога да се бия? Защо се бия с десен бутон? А! Бум! Бум! Кръбум! Не мога да фърлям паяжинки! Много яки комбота прави, иначе. Това беше диво. Леле, какво това пич с тази палка? Добре, брат. Тап. Кой да тапна, бе? Ще да е хубаво, ако ми пише, кой копче да тапна. Ха-ха, я! Окей, съсев! Айде! Айде! Малко го наъках аз. Аз сега казвай! Unless you had a tattoo removed. I'm afraid of needles. And heights. So how about let me down, huh? Relax, you're fine. What? Until the webbing dissolves. But, you know, the cops will find you by then. Айде. Ей, сега ще дойде полицията, сега ще видиш. Just put me on the ground, yeah? Because the jails all have the same fashion magazines. Because there sure are a lot of criminals who look like you. I'm trying to find this one. Yeah, I seen that guy. He sells guns to my boss, Herman Schultz. Lying will not improve my move. Yeah, I swear, Mr. Schultz is doing a deal right now. I don't know if it's with him, but he's buying enough firepower to take on an army, man. Army? Which army? The Russians, man. They arm up, we arm up. Руснаците! Times, man. You gotta be ready for anything, you know what I'm talking about? Tell me where to find Schultz, okay? Казвай, веднага. Upgrade your accommodations to a fire hydrant. What do you say? Sounds pretty cush. Got a deal? Добре, имаме сделка. Уепраш. Как да уепнаръшна? Ако имаше малко повече... Добре, разбрах. Ох, ама то много сложно бе. Construction site if I'm gonna find this Herman Schultz guy. Добре, ще свикнем. Сета.
О! Това е яко! Чайте. Ето тук. Така. Тоест пък ще се бие тук, на този струеш. О, това тук си е арена! Вау! How about I take the guns? I don't think you guys are qualified to use them responsibly. Така, време да сезем и да се побием. Use spider sense to find. Искам... Чекайте. Рейнджа мога да си го вдигна, ама нямам точки за сега. Окей. Глупости тук. Мап. Искам да видя преди това контролите. Окей. Разбирам защо не ми изписва. Use spider sense. Аха. These are ours now. Там. Тук. Here's terrible. Get him in to speak to your manager. This is Shota. Don't worry, he'll find you. I think I made my point. Ева, тука бе, брат. All webbed up and nowhere to go. А, на мен така ми е много лесно да си ги фащам по принцип с това. С паяжината. Чай са, как да го таковам? Web. Аха. Готово. А! Правя някакви нереални комбота, които никой не ги е използвал до сега, ама... То няма лошо. Ле, ле, бум! О, това ми хареса. Чай са. Чай, как да му таковам бе? А, е така. Тука много играе мишката обаче. Бум бич. Айде готово. И сега? Ще ме стреляш, а? Ще ме стреляш ли? Your goon said you were ugly, but whoa! You're being charitable. Think you can take me, huh, freak? Well, I'm not gonna make it easy for you. Oh, la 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 la! Oh, come on! All your friends did. You just bought yourself a ticket to hell. Oh no! I'm so scared. Not. Това не го знаех. Говори! Така. Сам може би ще го запечатаме. Значи това копче ми взимаме оръжие, глупости и такива неща. Айде! I'm begging you, man. Look, don't kill me like the others. We can make a deal. Others? Yeah, I've got money. Guns. Just tell me what you need, huh? I hear you do business with this guy. Sure. What do you want to know? Huh?
Така, нека каже кой е. Who's the man in the picture? Carradine. Don't know if that's his real name, huh? He sells guns without those annoying background checks. Where do you meet him? I mean, it's different each time. You put the word out you want to make a deal, he calls. Always on a disposable cell phone. He's a real paranoid fella, you know? Yeah, he must have a guilty conscience. Той ще умре от страх. Come on, we got a deal? Huh? The tattoo. What does it mean? It's a gang thing. There aren't any gangs using that symbol. Ще го разпитам за всичко, няма да си тръгна. Means he's a specialist. A guy who can get you anything you want for the right price. And he'll kill anyone who gets in his way, huh? Yeah. I already knew that. Не ми казва това? Why can't you and the Russians play nice? Huh? Are you kidding? After what they've been doing to our people, then my guys feel like they have to escalate. You know, it's bad for business. But what are you gonna do, huh? Stop it. And you're gonna tell me how. I'm not sure you can. You ask me, it's gonna get a lot worse before it gets better, huh? Еми, финиш. You want the guy in the picture, huh? Look for a gun dealer in Alphabet City. Okay, he goes by Carradine. I think I got his latest number here in my phone. Wait, don't! Stupid! I was so desperate for answers, I let him play me like an amateur! Измъкна се! Айде! Замина си! Замина си! Какво да се прави? Няма да го открием. Фак. Исто ще го спипаме. И ще има пуф. Много бой. Така. Все тая хора, до тук обаче мисля да приключвам с този клип. Надявам се играта да ви е харесала и да искате да продължа. Ако е така, може да харесате това видео, оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това не забравяйте, линк към всички социални мрежи може да намерите до описанието и бори, че гледахте. Бай-бай!